Tá, vamos ver. Não é que eu piche. Mas eles têm bazucas, tipo, que falam na Já? pista. E há de se levar a área. Check phone. Há um tipo isso. Sei lá, pô. Ah, não, Maria, é que tu se ligavas, que gi. Se se ligavas, tu vou dizer que isso põe, né? Mano, tu tem isso. Agora se põe lá, meu semana. Mariane! Pavka. Já que mal gostou, estava a se ligar. Um brasileiro dá-te que tem uma espalhinha. Que até que foda-se a Ah. grupos de sardinha. Ok, am Pavchu, tô que foto e piso. Algo para dizer que é isto? Não é que isso fosse assim. Só bicho, que acho que o bicho Mikhail Kamenov. Mas nem é que eu digo. Já que mal com. Brás, tira-se a dedo que espalhinha, mola-te. Estou lesna. Zahvo lesna. Marta, už nič gram tu. Sorry. Dobra, dobra, igrajte se, moje igra se usava. Samo mi kaži tvoje foto i pisao, Ne vatas. pisa to i prati po pažu na stranicu ti piše iskam, ja iskam njakoj da me, nek pobeš, iskam da te, iskam njakoj da me be nešto podobno veše. Wow, Običам да лапам добре, нещо подобно. нещо. Ня... Искам някой да се чукаме. Обичаме един кой си. Добре, айде. То, wow. И ти как, ти как го базикаш? Викам му, аре, моля се. Аз мисля, че И той? Кой го каза това? Мълчи. Аз мисля, че това си ти, брат. Не, what the fuck. И ти ли има базик, да я те знам? Къс Той си е лизо. брат Крис, днеска ми... Според мен е Крис. За какво, Той Крис? днеска е някакво... Защото днеска ме анблокира и просто ми прати такова някаква... нали го знаеш това къде те... Като палче нагоре, нали го знаеш това къде те като тъмзата? Да, да. Точно това да направи, просто Павеле, анблокира ме и ми прати Павеле, такова кажи, тъмзата. Павеле, кажи. Ще викам вече така. Да, ще викам... Мариан. Ало, Марс, познаваш ли го един Justin 508? Не. Не. Не, жал. Той има Може да почти ти казвам? 1000 субскрайбера. Може да ти казвам Парадиан? Не. Е. Аз Окей, ще искам Мартин Педераса. Маш. Окей, аре гайс. Чао. Аре гайс, Знаеш, чао. Внимай, аз мисля каква си ти. Не, не съм някакво, what the fuck. Едва ли е а ти Крис, знаеш смисъл? Ли? Не, това ако Крис, аз към това място ще го пречукам. О, много бой, брат. Окей, аре. Чао. Мариана, скачай! Тук ли си? Трябва си кръвта... пълна се... Пълна се... Що? Това е свърсваш с пълна се, какво значи? Павчо няма скил. О, добре. Ба сега, не, цял наскоро само ме тормозиш, им чувстваш, че ме мразиш. Виж, че аз мразиш ли ме? Не. Тогава, що са? Това е тактика да те тормозя. Ме аз не бих те тормозил никога, знаеш, не си здравни тратски, за тебе ти гадно се държа с мене. Е, как ти не ме тормозиш? Аз че съм тъжен така. Ще разминеш, че ми сърдите всеки ден си. Беше тъжен. Ба тя като разсивам куланче, бат. Сега ще дойде това аз. Идвам. Ти ли се биеш? Знаеш как внимай, че имаш човек. Ма аз губих това точно. Два хилячота с AK-а. Не бе, в тя къща, тук убили му. Да, той ще знае, му набих два хилячота. Виждам снайпер, можете ли ми го взимай? Ма ти като това бот? А, двама са. Минус 30. Моля! Играта ми не ми дава билдъм! Не ми дава билдъм, Мариане!
Лаги ми играта. Аз нямам материал. Мене ми трябва да бюзвам. Нещо ми става с играта. Нещо ми става с играта. Не ми кажа, че ги уби. Убих ги. Бат, извиняй, този човек, който ми гледа стрима, мога да ти го потвърди. Тупа никой не го гледа. Бля, ако ме гледах. Буквално се. Бат, сори, че ти го имам. Мога да дам един бандаж, ако искаш. Ай, бе, ти е си нагледаш. Не си, аз сега не цикам, нали го задържам, човек. И то не ми такова. Бат, аз какво ги правя, набих му хедшот. 190 и другия 180. Но сега аз се дъбра и бивам по-грив, той си снима рад и го бива да има спани. Хуче беше много крив, не ще му убие. Извинявай, че не ти помогнах. Солът влезе днеска го изкерих, брат. Моля, аз бържото вече махам стек, вече махам, откакто ставам симпл. Вече махам стек снайпер за Xbow, много обичам. Много обичам, много съм точен с него. Аз вече не взимам SMG. Но, а какво взимаш? Ела, аз ти покажа. Не, сериозно, какво взимаш? А, пистолет, оля, генски пистолет. Ето общо игре. За какво ти е? Той е много добър. Не е вярно. Не, наши мога да правя така дабл пъмп. Стрям помпа за пистолетчите и по-спак помпата веднага. Става дабл пъмп. Така ли е дабл пъмп? Да. Я сте видали далеч. Ти е стем. Опа, много далече сме си бъдеш. Параля, слъбжи у села. Бързо. Пиво. А, тук му ще на 200. Няма си на 200. А, не ще си на 200. Не, няма си на 200. Ще да бъдеш на 85. Да. Остам 15 бандежа. Какво те много си кева, че съм от един клан? Аз не. Ате, ако искаш толкова ме бутни, айде бе. Аз се шегувам бе. Спри, дразниш ме. Трябва да поканим аз. Не, не, не. Какво? Виж ли се? Напукахам аз, веднъж си видя телефон, те ще ме напукат. Е, бати спамерите. И двамата ме стрелят един едно път. Други над мене. Не ръжки! Има още хора да знаеш. Още един отбор дойде да знаеш, Павчо. А, те ли стига, ако му взимал съм те две! Бегай! Чето му решаха три дулата. Бат, аз не... Аз съм така си мених и не стоях много печен с помпата. Си гледаш стрима, бе, тъпанар. Тъпанар? Аз съм тук, когато бурят, бе, ти какво си мислиш?
тренинг идем на топ скин. Виж го. Искам го брат. Искам брат, така се изнервих, че бих си джойстика буквално. Чуй са как ми тръха джойстика, слушай са. Честно. То малко. Чуваш ли? Мариана е. Това от джойстика ми е така ми тръхна, като го надрусам. Защото така се изнервих и така го треснах. И после ще загубих игра на такова на соло. С 7 кило. Умрех. Не съм много, но так. Моя джойстика още не тръхна, не знаш ли. Аз знаш, ама аз много го тръскам, ти не го тръскаш от мене. Си чил плеер. Аз никога съм го тръскал моя джойстик. Аз таки път го тръскам. Аз знаеш как си такова, аз знаеш как си карам такова линия. Като те псувам. Като те псувам, едно хубаво се успокоявам. Аз го псувам това много бързо. Ама така не си чупа джойстика, което е инсейн. Ама ставаш простак. Ама по-добре простак, отколкото 10 джойстика на седмица. Е, аз няма как да чупа на ден поне по 1-2 джойстика. Какво взема дружене? Какво мисли взема дружене? Монитор? Какво взема? Тя на монитор или играеш на телевизор? На телевизор? Но може да си взема монитор. Как мислиш? Според мен телевизор е по-добре, защото ми е по-голямо и виждам по-хубаво нещата всичко. Да. Ай, моят телевизор е леко така се има стречна, така че той е такъв наш. Дълъг на страни. Не е толкова висок, а е по-дълъг така на страни. Фак, мислях, че още ходи за една помпата. S.O.S. Бро, не ръжки, моля те, виж ми кръвта. Ти си окей, ама аз не съм. Помощ, Маране, моля те. До мен има човек. Аз имам медкит. Нок. Приятел му е до мене. Бежа, това е. Бели. Бели ти. Бя се. Зад нас! Браве, момче! Такива любимото ти пистолетче. Аз кога бих тримал, бе? Любимото ти пистолетче, къде? Ето го. Къде е пистолетче, тя как? Ето го. А. Да знаеш, че като такова... Ако направо, че трябва болата, ще играме с ония другия пич. Чули? Чули? Мариане! Мариане! Да, да, тук покавам скилба на един. Филмар. Не съм филмар, това че... Мога да едитваме, значи съм филмар. Окей. Там къде шо? Ти може... С тебе не мога. Имам слаб джуз за тебе, между другото. Дай. Дай. Много искаш. Дай. Много искаш, казвам. Да, даже имам два.
Jebeli. Daj! Original, original. Čim ispije iz vata. No daj! Da si imam tri. Tako ostavim od njega. Ostavim go tukaj. Ma daj go avde stakvam, един. Spij go. Има и голяма щетка горе. Ма, искам да стакам един. След да си голяма щетка, ставам вкъщи, търси си ги. Ну. Някъде има ли помп? Те са ли гъби, брат? Къде тъпия слюр? Търси ги някъде по етажите са. Вляво някъде, вляво, във вратичка. Аз ги оставам тук в камиона. Да, след поставам. Там до окей. Ба, тая умна игра, няма ли ми да не помп? Какво ми си пилиш, бе? Ще подиграеш ли са, бе? Не, аз изтухах носа. Ама, добре. Аз ставам модел, как порасне. Какъв модел, бе си ти? Както вика един човек, вика ти си я баси парсета. Кой го вика това? За мен е ли? Да. Кой го вика това? Рук. Кой? Оля, Тодор Македонски там като беше. Гребе, той че е някаква така хърва, аз ще го с един пръст, че го таковам. Тук някой е бил сложил капан. А? Някой тук е бил сложил капан, че... Аз това Тодор с един пръст, че го смажа. Не, кажи ми вчера, що не искаш да играме. Кажи ми, може да. Я. Оля, там Тодор нос отваря е така. Гей, не ми смени темата, кажи ми, що не искаш да играме. Като го видя в реалния живот, че се насере. Те ви казвържи от тази дебела свиня. Какво казва? Казвържи от тази дебела свиня. Мора, не да си, какво вчера ме заебата? Сам видя като Тодор Мак... Видя сам като тебе те беше, ти беше авакат, казах няма да зарежа Мариан. Ще няма, ще го изчакам, той викаше такова. Бе ти вчера ме заеба. Ела тука. Нали бе, видя ли какъв приятел, да ти мен веднага ме заебаваш. Оф, тук е нагласен. Да бе, нагласен, бе. Такова павчо, това там, този нос отваря тук, така в PlayStation, обаче като го видя, ще се сплаши малко. Ти пепо тук си изнерви, бе. От него ли? Да. Няма го вставам да ме нарича, че съм дебел. Тук има хора. А, на уест, на уест, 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 уест. Къде ти е уест? Норт уест или уест? Уест. Или тях фланг пак? Ма той бе... 27 няма кръв. 27 е това на високото. Няма шилд. Това на високото няма шилд. Ау, хакер! Са как гръща толкова бързо? Ай бе, търчки са, като я убият, нищо няма направо. Ти няма убият, не. Брат. Помагам, ти помагам. Моля те, помоги ми! Моля те, моля те! Остави го на ваншот.
Пател, стави ми го ти казах, бе, тапак, вземи и пепа, бе, дай ми бе, ме ми омръзнал в тебе, само му обиждеш, бата. Е, бата, тъпи приятел, бата, гледай си работата, бата. Дай си попата. Гледай си работата, само обиждеш, бата. Че ти казвам, омръзни от тебе, аз ще лесна. Бата, си има ния приятел, аз на него, бата, да си кое съм газа. И се прави, че, и се прави, че е на базик, бата, но ме дрене твоето лицемерско изпълнение, честно. Вече ми почне ли писваш? Да, моля ти дай ми попата, да е. Аз си го убих. И какво от това? Колко пъти си ги убил и съм ти вика за дърси помпата? Ето какво ти има човек. Ама аз съм егоист, така че аз казвам да ми я върнеш. Тук има човек. Не би си го сам. Нали си много добрия ренегейт. И той е бот, така че ако ми го оставиш. Няма да ти го оставам. Не, моля те! Моля те! Няма кил, бе! Моля те! Мариане, милка, тук е ликъл на лапкана! Мариане, стигни! Ти ми открада моя! Ти ми открада моя! Педера! Мариане, пак ли те кера, бе, момче? Умръзна ми от тебе! Бе, как се грабва като циганче на баничко? Пред нас пак има хора! Откъде ни снайпват? Не ни снайпват там, я виж къде ни снайпват. Мариана е лабе, снайпват ни в гръб. О, полината май! В кръг не мога му убият. Докато се върта в кръг няма да му убият. Изстреляха си гюлета. Но къде? Аз така пред нас. Баш в Солти. Дето се биеш ти с тях. Дето ги избих, викаш. Е, тук друга карта пред нас над... Аз ги избих, аз го бих си другия, как че да е. Лава. Аз ще ги дам на това. Не, не, единът... Е, да, проси. Има единия в ляво, вкасно. Други на нашата ми там да се бихме. Майко, ако не иска да го чели, бих му обаче огромно да бих без към хитка. 130. Не ме ръки, защото това не си върна ти е в гръб. Не ми е в гръб, това съм. Еге. У мен никой не ми идва в гръб. Но деге. Никой няма права. Не, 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 скочи късно, че пас. Не ръчка, не ръчка, аз ще умра. Перфект. Аре бе, брат! Ще спи един голям шилд там. Пи се бе, няма проблем. Не ли става, не си няма проблем. Не бе, няма проблем и сина. Вече е лабрат, добре, вече не си няма. О боже господи, му пусти. Един няма шилд, съжалявам, дефолт няма шилд. Не. Един е нокът. Ети новата помпа, като искаш, ето връщам ти. Не бе, какво правиш, бе? Тъп ли си? Еди, нах го. Нищо няма проблем. Не, хеви снайпер ли си? А, не, тъп мен стой. Годен, имаш ли метки къде? Де я знам. Пия го. Тук има Legendary помпа за теб, ако искаш. Абе има някаква глупост, тела си бърз. Legendary ти говоря. А имаш ли голяма шилтка? Ря не. Не имам само малки. До мен има хора, с топка се чувам ги. Ревайва приятеля си. Хитмаркери! Не мога оцелявам, хитмаркери му бия. Има някакви други.
Това е 57 нок. Идвам. Да знаеш. Уби ли ги? Един аз съм. Другият, аз нокнах един отдалече. Други избягаш, е там съм, виж ръцкат се. Така да ми слайпвате от там. Сега, брат, не мога да разбера какво правиш. Да, той беше на малко яснота. Като бил на малко, кажи. Нок. Мрай, не ги оставя, моля да спами ги, не ги оставя. Няма да ги оставя. 40. Мах писа. Ляво съм. Мали голоци, давай да ходим, там са, се бият. Как да го мана лута, ето това... Имаш ли материал тук? Ръкнет. Падна долу. Мъртъп. Ти ли би да скида нормален? Ела, стопка! Стопка за дървото! Ела, това е последния. Давай. Това е нашия. Пак дърво има тук. Да, мен това ме дразни. Ще го щупа. Помощ. GG. Е, това е как играят! TS7, бате! Е, това е как играят TS7, бате! Вече че ще кръщи TS7. Кво казваш? Леко се кръщи този TS7. Верно ли? Не, брат, вложиш ли ме? Ще играме с Додо. Добре. Кажи, ако не стихнем да играме, аз се базикам. Но е ДР.
така нататък. Но нека победа, аз колко хил бях, аз бях с 10, колко беше? 6-6 май, нали? Аз много снайпове, брат. Колко съм ти скраднал? Един. Един ти скраднах. Това е само съм ти скраднал, да? Да, Мара, ти си краднах. Два. Кой е втория? Един е там. Случих и ти ми го взе. Това е първият кил. Е, он е там, другия там. Де това да го спам, аз не набих два пъти по 40 и така. Аз му взех 33, 33, 66. Аз взех 40, 40. Аз му взел повече. Ще ти устал. Моли се ти тяна. Моля се покана. Аре, дига абсолют голд. Аре, пъхни това скултур, пара да не видят. Лече, това е другото. Какво каза? Вече не се е кръстя тия, си скара ми я къла. Защо? Извинявай, Веско. Канята. Бъде ти, що обслуваш така? Ето панят. И да влез ти е 7. Да, посме да влезе, това ще го убия. Същност, ела на геймчат. Ела на геймчат. Ело, Додо. Да. Алекс ли? Да. Да спасехме първа игра с Мариан, аз 10 кила, той 6. А искаш ли да играме Solid Gold? След малко, защото аз си минавам мисията, ако искаш по-късно. Кога? Не знам. Колко време го знам? Добре, защото не играме след год, па после ги минус. Човек, в момента мисти са ми най-важно да повярвай ми. Ако трябва избирам да играя с тебе Иво или някой да си играя само да мина мисли, ще избера мисли, защото аз съм минал колко 2 седмици някъде. Окей. Ало. Свърши играта, поне мога да се говориме. Марина е рела. Марина. Марина, къде бе? Не знам. Беше тука. Марина се кръсти TS7. Виждам. Кръсти. Печелихме първата игра. Марина е лаза долу от долу и влезна в партия с малко. Айде. Добре. Добре. Ай. Добре, добре. So fucking precious when you smile. Чок. А в обито ти така, как ти казваш в обито? Маш така мисля, и аз ли след гейм мод и джуни пак? Аз ли след гейм мод и ела при мене пак?
Jel'o. Не, брат, валям такова 27. Още един субскрайбър, бати, и прави 50. Какво е тоя гюс? Това ли е бота на дискет? Стояха 50 лага в страни и ти кажа, че като сега с това той каза, че няма приятели. Кога? Той днеска ми каза, че няма приятели. Е, бах тя за цяло. Не, ще го от него от така. Как няма приятели? Що казва? Ма аз нямам приятели. Имаш. Не, ти също верно нямаш, ти имаш. Ти му става на жена, когато се каза бабката. Как? Как? Павката. Павката, бата, павката, джинат. Павката. Йо си гадже. Да, перфект. Павката, бата, павката. Няма да говоря друг гадже. Някакъв ми вика да цъкаме. Окей, брат. Той е само за удоволяване. Гаджета ми. Жалкото, че ти си имаш дължи. Ти право ли си досяха в легото Джан Джун? А? Да, бате на 13 години. Браво, маля. Кой си ти, бе? А? Не те познавам. Кой си ти, бе? Аз съм на TS7 Tryhard YouTube, с кое се познавам. Чех, тихо малко. А? Тихо, че си бе също двама. Кво дате? Един едно път? Малко е, не обичам. Тата, аз ти казах, че не обичам шоколад. Тихо. Кой ще ти бе? Не се познавам. Най-добрият приятел. Убих двама. Ааа. Ма ти про ли си? Хвърш ли може двама? Си най-добрият, нали? Най-добрият, направо. Убих двата, какво да се самоубиш. Моля те, брат, пъчка сме двама. Не мога да ти помогна, тапанар. Бати приятеля, бати, само обижда. 105, бати, убих двама и ме разшах още двама. Един му взех 105. Дуво, брат, преди малко спечелихме първа игра. Не, не, не искаха му убият скирка, патапа, не бе! Не ме разшаха, че я държи увека, двама убих. Не, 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 скотвам си. Няма да игра. Което е съв... Да, защото изкерих, нали? Ангел, аре дуо, да го зарежем в това павчо. Видя ли бе ги? Е бах ти приятеля, бате. Аз такива приятели до сега не съм виждал. Я съм виждал. Я окей, кой това? Аз ще пиша педал, махай се от партито. Не, брат, стига. Така че няма приятели, бате. Стига. Имам вече 50 абоната мамка му. Той играм с него. Аре, Ангел, идвай. Ангел, идвай. Аре, ти трябва да игра с него. Ще допускам ли игра, казвай? Ама реально само една игра ще играме с това. Сега си един субскрайбърите ми. Гости това. Днеска го изкерих между другото. Първи играй го изкерих.
Ало? Защо си ици гелето? Вау. Той няма... Той няма микрофон, бе. Няма какво да му говорят. Чувате ли ме, бе? Моли го, Фред. Не, не те чувам. Хоке. А папка, стримваш ли в момента или не? Стримам, да, кой знае. Бата, за 3 дена вече имам... Да, за 3 дена вече имам пърсия съба. Човек, значи последахте от... Значи последахте от телефона на брат ми, на майка ми и също на два мои приятели и също платих в няколко групи. Тапакси идете една... Е, тапакси идете партито. Бай след играта, брат, след играта. Кога си рестартира играта? Не, бе, след играта, че не мога побрал на игра. Кво? След играта. Антоне! Какво в играта? Антоне! Какво в играта е? Да си рестартирам? Ще отида на гейм чат, бе, не бе, след играта, ще отида на парти чат. Сега не мога. Що? Ти ма умен ли си, чето в игра? Пока си в игра? Скар! Ти ма... Мале, ти сяло съм въвъртна. А папка, а ти си бъл от мене? А, ако не го казвам, ето 100 пъти му казвам, че не съм се пише отделно, бата той го пише на такова. А папка ще дам алуминия от. Не знал, се пише заедно, бе. Не съм, бе, алуминия от, бе. Абе, пише се разделено, бе. И не съм, и не съм. И не съм, ай, разделено, бе, алуминия от. Да, наистина. Ей, това се оправда, че живе в Германия, гледай. Преда съм хвала. Абе, аз си гледайте работата, е. Не знам, се пише заедно. Абе, ще ти отизвам. Абе, ява си, абе, ява си правя тук труда, тискам веднъж на копчето за спейса там. Аз тук да нямам половин година да го натисна. Брале, бил се, тия си лигави не си забавен, моля ти се. Майка ти не е забавна. Па ти си там, аба си просто така, аз ти кам, не гадат на един месец вече. Мати, не е смешно, брат. И викаш на майка сега на лапай, това е отвратително мисло. Много смешно. Бя се отказала. Да, не се прави. Ало, ще имам само 5 десетки. Ми дай ме една, бе, брат. Да те веш няма ти дам, ще ги събирам. О, боже, не ме, боже. Колекционирам. Бате, ти си цилава. Аз ще ги колекционирам. Аз ще ги колекционирам. Ама, това е Мариан. Мариан, Мариан. Не! Там се е Нави 590. Нави 590. А трябват ми... Трябват ми... Па... Патрони за МК... Чуем един. Ангеле, ти си фейк... Да. Фейк фокър. Ще може ли... Патрони за МК? Аз съм Рио, бе. Не, не си Рио, аз съм Рио. Аз съм Рио. Не се купи пред мене. Аз съм Рио, бе. И какво като съм я купил сега? То соперския не е ван, когато Twitch съм ван, това е скила. Ангел, не е знаеш ли вече не мога да смениш никнейма? Може ли Варна? Е, виж ми никнейма, виж на Мариан. А, да. Еми, може. Не знам. Може и да може. Отиш профайл, ели профайл. Бе, 90! Ангеле, махни си микрофона от... Газа. Газа. Ама нали трябва да съм мил, бе. Абе, какъв газ, бе, трябва да съм мил. А, извинявай, след си дупата. От устата. О, почти. Айде, стрип, бой, отидеме. Дайте ми някакви патрони за МК, моля ви, няма никакви. Ало, някой иска да дойде в стрип клуба при мена. Не съм гей, брат, иначе бих дошъл. Ама аз съм с женски скин. Значи всичко е перфектно. Ами не съм и лесбийка. Да, но я съм така. Сори. Е, добре, не може да си помисля. Сори, тел. Еее, така. Мрене, ала да ти дам такова. И ти ли ще на лесбийка? Мрене, лак дам...
Ева за малко, Мариане. Е, Мариане! Мариане! Ева горе. Ева бе. Ако не дориш, ще се разсърда. Браво, три. Айто така. Ето. Не, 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 не. Ето ти шивка. Ето ти шивка. Айто Джан Джу. Не, не, не. Не, не, не. Стига ни. Добре, откраднах си. Моля те, лъка ми дай. Моля те, моля те, дай ми лъка. Моля те, че ще дам. Ари, без това имам два. Да, ти бе. Моля те. Ти си свещен, брат. Пожелавам ти Стефче да ти върже. Не, не, не. Какво? Ей, гебе, ти на мен се каче. Знаеш, кой е Стефчо? Неговия идол, едни простаци са и двамата. Какво руцари псуват? А още един кросбол и не е обузил. Ще правя дабъл. Аз съм много точно с кросбол, много харесвам. Виждам безплатен златен вендинг. Да, в като няма нищо, я се видях. Зими картата, зими картата, зими картата, тапак, взимай картата! Защо е зим карта е тапак ли си е? Коя карта бе, тапак? Нямаше карта, бе, тапак. Нямаше карта. Невъзможно, нямаше карта, бе. Падне. От вендинг машина, нямаше карта, от вендинг машина не мога да се вземе карта. Аз го ях тапак карта и хикам, защо не вземе карта, там ще падат повече леди. Абе, това беше чък, бе. Да, беше чъп-джук. Чъга пак е по-добре. По-добре. Какво беше чъп-джук, снайпер и какво беше другото? Ма кой си имал нещо добре на снайпер, бе? Те са 9-9. Аз към пъмшъл, някъде има ли, някъде намеру ли е втори пъмп? Аз нямам пъмба, братле, ти ми говори за втори. Ни аз нямам. Дайте ми патрони за AR, моля ви, нямам никви. Ми. Аз съм с кар. Не съм с кар. Я съм с кар. Ми то ми да са пични. Е, гъсти, ако не чуваш, служи някъде маркер. Чува ли? Не, чува ли? Да, ама чува ли? Не си. А, окей, окей. Глед са, глед са. Гости? На колко години си, бе? Мокни, бе. Гости? Кой е най-добрият Fortnite плеер? Аз ли съм? Текни два пъти, ако съм аз. Абе, си имай скилз, бате. Си имай скилз тука. Това е моето приятелче, гости. Не, бе. Гости, понеже сега казвам, че съм най-добрия, заповядай. Хай, гости. Аре, бе. Да, бъм на игра, няма ли ми да не пъм шотгън? Еми, аз го чакам също. Тук що? Да, всичко е златно, буквално. Не ли е Solid Gold, бъл, ни такъв? И да, ама Solid Gold ли, бе? Стоко тъп, бе! Ай, да, ма що да си... О, сега. Ма трябва ще да пусна нормални скотки. Да, бе, да, Solid Gold е много по-лесно. Е, да, ма... Ама ти се бърко, бе, нали, какво искаш? А, бърят ли се? Е, не, брат, какво е нещо да го играя? Пред мен се бие за шоко. Да, моя победата. Стой 15, бате, от тука, с арбалет, аз викам много съм точен. Затова ме го давайте, много го обичам. А моето бебче. Аз съм по-точен от сега. Какво си казал? Нок, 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 нок. Браво, къде го нок не го довършим? На Нортист кулата. Аз отдалеч съм двойна, съм добър. Не бе, то много мързава. 24 от бялата. Снайпнаха ме. Сам кози. До мене се приземи човек.
Ovo je. I ne gleda me snajper žestoko. No, brate, vtori! Ne, gosti to. Brzo, zimi gosti to. Oh my god, hitri. Аз взема гостю. Окей. Пак нямат пъмптия, бе. А, намерих. А, ватица ма този пъмпа. Помощ! Ма с кой се биеш? Тук ме може един. Дай ма. Ани това си ти. Значи няма. И идват. Да, чувам ги. Под мене, при мене. Минус 115. Нок. Окей, добре. Оставам хеви снайпер. Я? Значи има спаса гостото. Окей. Okay. Павка, ма... ама беше ще в момента? Не, но ще спия метките, покриваме. Не ми взимай минетата. Мариан се бие. What? Аз се бия! Убих го, батата. Аз ще имам да ръсне гост. Ама трябва ми обаче някакъв... Ама меткит не ще изхива. Давай за малкшотка, давай за малкшотка. А ти примеш. А, не, га... Да, ама си нещо. Гости, гости. Ето две шутки, ето две шутки. Ало, ела, аз давам тук кучния снайпер. Ангеле. Кво? До нас има хора между другото. Окей. Да знаете. Да бе. Не. Ти има самай. Ей, сега ще ги опре. Минус 100, минус 100 на единия. Нок, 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 нок. Окей. Гидички. Да. Нок. Как му тренатки кила? А, не, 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 не. Да, бате, това, как ще ме довърши? Ще, ама, ще ме вземете ли картата, моля? Картата. Тенкс. Не взема съм. Тя му далече. А, тя му тя, ти си бъп. Покладно по-бързи сме, по-бързи сме, по-бързи сме. Аз съм взял ангелчо, сега ще го... Това имаме един от зоната. Ще ходим ще... Аз така че няма да умра. Няма да умра. Имам два метките. Ой, дяло. Аз съм с... 828 да ми ще приеха. За сега. Много обичам лъка, брат. Много. Да, но зоната да е с вас, за да ме ревайвнят. Че, той има вътре едно хала. Махам хана, че към плиза пак. Е, да. Че има, ама зоната след близо... Да, ма тя да се отръгна още една минута. Е, да. Е, прав си. Ма и стрежа, няма хора, защото това. Ти си 7 човека, ние сме 3-ма. А, не, ти се бръжи жив, май! Ти се бръжи жив. Що може да си довършен? Да, що още не си довършен. Се бриза жив.
Ама тема е добършка според мен. Добърши сте, аз ти го взех. Що мислям, че го взех, не се бори за мъртвост. 6 човека. Да бе, знам. Помощ! Опа! Момчета! Ми казвай, брат, си знаеш аз кой. Не ме гледаха, брат, хай раунда. Как той те резка? Как той те резка? Така. Мариана, дай му... Спалнах се с някакъв дигъл, бе, брат, аре стига! Мариана, може да дропни бързо един медкит, моля те, дропни един медкит, бързо. Мариана, дропни един медкит, моля те. Мариана, ангеле, спи щетките, ангеле, пи щетките. Умерим щетките. Моля ви, момчета, о боже! Мързи, че ме захупихте, бата. Кълец, кълец! Ай, хуче това гостото, бата. Гост, алтарето, бата, само гост. Гост е бюдвай, ако мръща, тази ще пие метки, да. Какво? Бизър, бизър. Какво искаш? Мисли. Гост е бюдвай, макси се, гост е макси се. Ама няма мац. Бате, трябва ми, ама някакво да взема друго лого. Оскар, супер. Минус 27. Нямам, пич, нямам, сори. А какво искам? Иска... Мария, се държи, Мария, се държи, не те рутна. Той живее, па... Па... Трони за... Такова. Какво са? Колко искаш? За... За такова, за... За помпа. Чакай, че Англия прави някакви неща, ще майка имам нерви. Ама то зоната бие много бе! Не съм ясно. Абе, хабе, как ти имам... Но те вяжи, бе! Голос, имаш ли метки джангъл, чу? Хора, трябва ми просто тама някакво дама друго оръжие, че ще поводя с това. Старата пътя. Ама те са двама, нали? Ние сме... О, тенкс. Ма стигал си. Там най-добри е печага. Минус 37. Ама биеш си в момента, бе? Не, минус 37. Минус 37 пак. Мария, защо ги ръшкаш? Много ме дрази, Мария, сега ги ръшка, аз не мога скача с този материал. Еми, я съм мога, защото съм само с 3. Се опитам, Мария, не идвам. Ама не ръшкай така. И са в отбор сме. Мамки, да. Аз съм при Мариан. Не бате! Аз нямам мат, буквално. Аз нямам емиро сега! Умряхме, брат, умряхме. Ама кой ги уби? Мариан. Браво, госте! Госте ни изкери! Браво на гостето! Аре, уинче! Това е поделение на гостето! Не, не бе! Да, уинно. Браво, гоше! Гоше! Мисля, ми ще увикам, Гоше, кефи, Гоше. Това е нашия такова. Нашия талисман.
plati fente košta. A? Ne. Stajte redi ve kora. Pa, čo? Da? Dobre. Aj stajte redi ve. Gosto na šestom sman. Marijana, kaži, što si na party chat? Što si na party chat? Kako? Da. Kako se karate? Kaži mi kašti i svičko mi kaži da... Marijana, da se poradi. Aha. Da. Marjane, ako umineš 2 km, okej. Okay. Čodor, neš li moj talisman ko je? Čodor, neš li ko je takova? Ima jedno naši subscriber, če moja subscriber, koja se kazva gost. Гост там. И с него играем и го изкерихме днеска 2 пъти. И аз викам... И той казва, аз викам... Кола е добри на Fortnite, кажи ако съм още няма микрофон и клика 2 пъти. Това съм аз. Съм аз. Точно като ние стримърчи, където керят малки момченца. Дето са го отрупали, река на експерт. Morena, kde jsi vlastně? Morena, jo? Da. Co jsi vlastně? Má Angel, kde? Tu kde? Prostě na game chat. Kde? Kde? A si hrál, da? A si hrál, kde bazík? А ти не мога да виждаш. Да. Не мя, аз ли съм по-добър от тебе? Аз не отчувам си го служил високо. Много ясно. Еми аз ти взимам хайграунда. Аз ти взимам хайграунда. Бе, ари че се кърни. Как един-два месеца? Един месец беше. Ти никой не си взял на Combat Pro. Кой свиня, бе? Бе, за тебе всеки е свиня, бат. Что? То не е при нас. Но ми пука, даже не искам аккаунтът. Закона, блядь, не може почва от годството не е при нас, а трябва да покажеш магично. Наши талисман. Кой бе? Кой си ти? Е, ало! Тодор, аз знаеш как се кръста?
Да, не отхвеща се кръвта. Не мога гостито! Няма скил. Ето го гостито! Тодор няма скил, ще се кръвта. Ана ще го се. Добре, аз ще репортна да ти бавни акаунт. Не, тогава ще ги бавам. Аз ще репортна за име, нали наш? Като те репортна за име, вече ще бавна там, а не от Epic Game, аз ще репортна от Sony. Не бе, ако се кръвта, че ме ранят на дъраз, тогава аз ще репортна. Бе, аре, видите на геймчат. Рангуч. Аре, чекам да. Ало, Ангела. Говорите на някакъвате. Чувате ли, бе? Ага. Гостът е нашия талисман, всички около гостът. Гостът. Гост в танкът. Сот спринг си имаме. Не. Дай на призъм парк пак. Окей. Е, гости, ако видиш някакъв така да се кръсти от ТТВ рука и ти... Гости, спрай интернета, виж пише лев да парти, а гости спрай интернета. Не, жалко. На мен не ми си играе с оня там. Кой? Оня рука там, Тодор. Няма ли играм с това, си играм с гостото, бе. Ма гостото с планета. Не тоже дали пък? Не бе, виж! Не бе, не мой спирал, виж, карти си. Да, ма скочи, ма точно, не мой спирал. Гост, ако не ти спирал, не те отбележи някъде. Ма, добре. Гост, ако ли някакъв такъв тътъв рук IT, го блоква и го репортва, разбрали ме? Той е един много слаб, един много слаб педераф. Вече не мой играе. Да. Гофи, имаш ли месенджер? Да ти го взема. Има да. Ми кажи ми да ти доставим приятели в месенджер. Това не ще е талисман. Ако искаш, можеш да влезеш моя клан. Моя клан? Аз съм обаче първия мембър, така че съм важен човек. Ако искаш, можеш да влезеш моя клан и така. Моя клан? Да. Аз съм първия мембър, значи съм важен човек. Лам. Си много важен, си много важен, знам. Не разбирам, що в България толкова много хора играят от комп. Рене, ла. А не от PlayStation. Оставих ти, аз имам само една, виж, оставих ти голяма шутка. Тук остава една голяма шутка. На мен ли? На някой оставам, бях ти пия шутка. Ама аз се нуждая. Нека гостото да я взема, той се нуждая. Да. Не, аз имам само термина with school, бас ти път игра. Еми по-скоро аз съм. Не, не, гостото е пич, той ще взема. Гледай голата, кафето пустак. Кой е Ахлия? Да, какво е той? Оскарч. Госи! Искаш да оставим приятели. Госи, искаш ли да оставим приятели, ало? Той ще кия, ама умни си едва ли са. Ама, ако ти го са. Абе, като майка ти бе, педерас неща в тъм на дърбан. Това няма му видиш. Бате, бе, спри, брат. Виж, Ангелчо. Ангелчо, такова не си. Спри, брат. Не грозна, дори но сега пак е грозна. Моля, спри. Ама ние се шегуваме с Ангел, нали Ангеле? Нищо пак, пак. Да, ти шегуваш, аз виждам, че шегуваш, ама пак грозна. Аз ако не шегуваш, аз се. Ангеле ти, що си на 25, а ти си спил едната малка, пазил си си. Като каза, че има слюр бюс, обаче пасто една агрия и спи. Не, държи я за Ангелчо.
I pipu za mene. Ne! Kakvo? Bate! Arbe, Angele! Vrati go, vrati go dame, vrati go dame, vrati go dame, vrati go dame, vrati go dame. Goste? Raspa goste. Nega Rafa sniper, ja. Ostaj će Angele tako. Aš kam pumpak. Tak ja namerám se ale. Tam já si jsem pumpak. Ty ti vin nejde k tomu snovu. A co je to za zvuk? Jak mi pík, kdo mi píše? Lass po, vika tozi piče. Roman, zrekla mi vika, vika što krasa TS7 običam pavču. Brat, ne sam gej. Koju kafa? Gosto, gosto, napisam go v komentarite. Na streama. Ah, ma ti streamaš li ve? Ti si prvi PC member, perfektno. Ah, Živko, gledaj za streama, a na pavču. Gosti, vás mě, já ti pokážu, jak je na tuku. Eva tuka. Já ti pok. Gosti, dva jsme, věda. Eva jsme, já jsem tuka, Eva tuka. Živko, Eva tuka, kdo? Gosti. Eva přímo, Gogo. Eva přímo, můžete, můžete, Gogo. Gogo. Já ti pokážu jeden podárek. Gogo. Eva tuka. Gogo. Gogo. Tak, já jsem Gogo. Já jsem Amerika na Amerika. Já jsem Amerika na Amerika. A Gogo. Amakaka, ама да ме гледаш стрима на павката. Ама аз чакам малко си ги разделим. Добре, бе. Това кажа от какво имаш нужда. Ама не аз искам да прашиш. Никога намераш отгъл. Ама аз искам също, ама... Ама много искаш пъти, бе, храннико. Е, кой го казва, бе, виж се, бе. Каза го възпитания. Фах! Мама възпитаната момче. Ох, на мама. Тука е... Ама някой е лудна. Хора на 105. Стой. Мале, това си беше оцелил. Аз бях в гостите, тука отваряхме... Наебахме една лама там. Ето, гле! Нали гостя не ебахме ламата? Направо ли е шатахме мами? Да бе! От момента... А папка... Къде са тия? Тя значи има шотгън и всичко, брат. Да, ние тук... Аз имам вече шотгън, аз имам тук... Типа се имаш. Но дигле. Дигле ще вземе, но дигле. Куда е овата? На здраве. Той не те. Ама чува през стрим. Ама някак ти чуя. Не, гости не чува, той просто няма слушалки. Е, да бе, не. Ама се говоря за жиката. Тя да са запалили кози и са навърху на това. А къде е... А къде е гост? Елата. С тебе съм. О, тенкс. Той избяга, брат. Не знам, че би един. Мре, слава капана. Кой ме стреля пак, бе? Унис бяхме там.
Лапчика при мен. А, бате. Ох, са почти на цел. Лап при мен. Ела просто при мен. Бързо, госте, гостоле! Госто, взели го. Давай. Но ще го хванам. Yes. Хванахме. Топо ще има оцени между другото. Не. Ама госте на натам. Госте към зоната. Не, гиръшките. Това е гиръшка ме. Не гиръшка, какво права? Окей. Мре, не, давай. Ама гиръшка ме, гаре. Те го ставят някакво пред мене. Снайпнаха го някъде от Southwest. Да, на 210 има човек. Аз още няма един том, представя си. И какво казвам? Тук трябва да има. А, ето. Не, гостото! Госте, бързо, шутки. Къде е гостото? Госте, шутки, бързо. Гости! Абе, лапай шутките, бе, момче. Ето гости. Глеб, момчета. Верно ли? Да, с ковърбърт. Аз тям карбонатът е мой. Е, много яс. Рифтам се. Рифтвай се бързо. Че, ама нямам и шутки. Аз ще дам една, имам само една. А като съм на хайдран? Не! Имам кози. Минус 100. Минус 100. Какво? Бате! Минус 100 на единия. Айди ките. Тенкс. Мъртъв. Два Мариана е. Убих го. Аз убих също един. Ама някой има някакви хило. Виждам, ама метките, чакай. Пате, защо? Зад стената има един. Мъртъв е, убих го. Аз ще взема ангачо. Пате, защо бе, бате? Аз съм някаква примамка, буквално. Е, колко път е едно пихаме? Зад катера. Ама някой да вземе втора помпа, също да се това да ми даде. Нашата ми смага за... Не бе, някой да вземе втора помпа, смисъл, защото да се това да ми даде. Ама който има... Спот... Ангел, ти ще умреш, няма къде те ръсим, няма повече вано. Ангел, алто. Нищо. А, ти да знаеш, какво да гледаш. Не, пропускай се. Минус 36, един е много наточен. Готов. Да. Гледаш се също виж. Това бяха доста добри играчи. Да. Те са от компютри се вък.
Хватит, слушай. Живку, а кто пока я спил? Фуай? Ковчебе. Меня ков, а просто бежала. О, о что? Могу что лесно. А мам виш? А мощен, а мадам греш, в YouTube в момент, это еще мы? У мато сама все это. Видишь? А? Аре. Аре, сайт тренировай. Что у нас год, что? Не знам. А мы сайта ради? Не, густо. А Павка, я мог быть стану влево. Как вы? Пише, не сам лефнал. Ами, шо це, ка, появя се някакъв черен... Ето го е, ето го готвито. Няма, нищо няма. Нашия талисман е тук. Нашето талисман, че... Ама с кой скин да бъдава? Не бъдиш то, което съм аз. Само добри играчи имах право да играч с него. Добре, браво. Еми, махай го тога. Еби се. Сори, не мога. Еми, защото тя ще пише кой ли. Ама кой го каза тоя където? Какво да? Да бе, остави бе, майко. Тоха, какво забате, всеки ден ми говори. С два пръста. Етик. Гледам в стрима. Ехо. Ехо. Госто, госто. Ghost are the best. Got it. No. That's no. It's 20 steps. Get there. It's 20 steps. Okay. But I return. Okay. I return. Okay. Got it. Госи то! Госи! А Павка, ама я говори? Госи. Чувам ти лева, бъд. Това ме чуваш? Павчо, такова, Госи не е с такова за Павчо, абонирай се на моя канал. Ти нямаш глед. Ще правим едит, такива едит, тренировки, такива неща. Каза се курсо. Курсо е. Какъв курва е? Вратоняк. Пред малко си раса в курши увика. На това съм. Гледай го, ангел, какво е възпитане. Ще кажа на майката на гости да те нашляха. Че го учна убили, а? Гости, на колко си година толкова път си смени маркера? 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Голям бе, нека в тебе. Няма как да на 13. Ако си 11, смени маркера. Не, на 11. Тази игра ще играе с Кеви Снайпер. Ако си по-голям, смени маркера. На 10 тебе, ти не знаеш нищо. Нали си на 10, сужи маркер. Ако си на 10... Не. I don't know.
Može da si bije. A ve, ama betelice su neta. Kona Marijana izvom. Gosti to gubić! Ajde, fupra izve. Zapati neštasnik! Gledajte, strušavate mi pregrata. Gosti si skabi materijal vrdi vas, topaci. Topaci. Kako maj. Аз се отупам да псувам. Кио? И да го правя по интересен стрима. То не, гостя наша талисманка. Ние без гостя ни ботува. Да, обаче аз съм тук да мога да псувам и да става интересен стрима. То без мен ни няма гледа. Да бих тебе професионалиста в теб, чове. Не, бе. Мария малко тук и бандажа. Аз съм протеже, аз съм се научил от него. Да ги е бъл... Да ги е бъл отзад и съм се научил от него, бата. Сега пак малко да те се говори така. Трябват ми типа... Трябват ми... А такива... Абе той е на 13, бе. Гост е на 13, бе. Трябват ми... Рокетки. Аз нямам. Гост, ако си на 13, служи маркер. А трябват ми... Ако си на 10, служи маркер. Ако си на 11, служи маркер. Ако си на 11? На 11 слагай маркер. На 12 слагай. На 11, така ли? Чакай, са на 11 ли си, кажи? На 12 ли си? Добре, на 11. На 11, на 11, на 11. Не, бе! На 12. 12. Ако си на 11, клекни. Ето на 11. А гости, нали не знаеш какво че ти е в путката нещастна, нали това е го знаеш? Пресели, бе! Не го знаеш, добре. В момента, моя малък брат гледа стрима, бе, момче. Абе брат ти той не знае какво означава това. Той не е адекватен. Не каже после на майка му часа в голову, че тя ще ме убие. А тебе ти е много смешно, ама. Хора, лата ви дам по 2 си от си. Живко, спри лайва! Не, Живко, гледай Марианка в простака. Живко, спри лайва веднага, бе! Марияна е. Той вече го е чул, той вече го е чул. Да, бе, простак нещастен. Добре. Госе, алфа. Мариана, ето, аз по... ето, Ангеле. Ето една за теб, Ангелчо, и една за Госто. Госо! Госо, Госо! For you, my friend. Госто ми пише на същото дума. Госто пише. Не, Госто не искам да говоря по месенджера, Мариана. Тай... Няма ли пъмп? Някой от вас има ли пъмп, бе? Не. Бак, това е най-гадкото оръжие на Solid Gold, сигурно има 5 пъмпа в играта. Точно, да. Гост ли пише? Гост. Не, гост не искам да говоря, мара да говоря по лесно. Такова... Не, не говоря по Discord, ти купи. На 4, на 4, на 5. На 5 години е брат си. На 6. Както на 6 бе, лъжец, добър. А той говорите гледали стрима. Стана! На 6 брат. Пъти става. А той гледали стрима. Но вече не. Неееее! Откъде знаеш? Защото до него... Живко влизе в стрима! Ще го знали как? Ебете се, курви нещастни. Абе, хей. Абе, не си интересен, брат. Да, не. Ама аз искам да науча Живко на добри думи. Абе, мотвай, бе. На 240 има хора. Къде? На 240 за цял склад. Къде е той? Аз нямам снайпер. И ти какво имаш? Ти имаш пишка. Да, но е. Ма ти пишка не имаш. Мамо, кой го каза, бе?
по-голямо от това. Той има реално... ООООООО! 235 метра! Улучава се към ме! Нееееее! Гош... Гошито с който се става пред мене, 235 метра бок. Не! Абе бе! Чакам за стряхме. Бързо при Марианна. Абе бе, тръгай към Мариан бе, идиот. Аз ще се крия. Аз ще се крия спокойно. А тя бе откъде ти е напитък от планината ли? Много. Идват, диджи сме. Вярна ли? А, някой да ме хилва. Някой да ме хилва. Госта ми да се бият. Браво, Ангеле. Госе, гости ме хилва и дори ще се бият. Нок! А? Гости, ваме хилва, ще умирам. Гости, моля те. Гости. Ама ще ме вземете. Кеди, бе! Гости! Те бяха с помпа. Аз убих един я. Просто не бе. Аре, Павка, стай, аре! А, Павка, стай, аре! Стай, аре, бе! Госи, госи, госи! Госи! Стай, аре, бе! Госто! Госто, the best! Помаря, а той... Трябва да гифтам нещо на гостото, ама аз не мога гифтам. Е, педерас не щах някак. Гледате в стрима, се абонирате за канала. На кушката да сте пичове. Ама къв че е канала, бе? Няма глас на Павчо канала, бе. Пустак. Значи TS7? Долно четам. Долно четам. Мариана е... А какъв ти е канал? Няма канал. Аз към както да го направим общ канала. Taylor Swift. Е, като стане повече, тогава ще го направим общо. Това сега да го направим общо, но ние не можем да стримаме. Ние не можем да стримаме в канала и дамата, не свещаш. Ай, като 10 000, като не, като 3 000 абоната спешъл. Нали? Гости, сори. Аре заради гости, разкочим тук. Къде? Къде бе? Късна вече, късна, няма ли? Не солти бе? Няма смисъл късна, салти. Салти бе, салти. Гостото. Е, мацки, Акила мацки на стрима да ми пишат. Те знаят. Аз знаят, че съм голем плейбой. Какъв се взял, бе, вика плейбой съм. Стал плейбой. По-голем от баща ти. Тъплица тази тъплица. Вест IQ, бич. Но с кого би изкираха ли го бе? Не, буквално метах му гранати, той имаше скара, аз нямах нищо. Метах му гранати, взех му са такива бомбички, взех му 70 и бързо си го целих с скара, което ще взех. Congratulations.
Да, мы бьете ли себе? О, помп! Я всем помп! А ты бьем? Скоро так. Сато от робот. А именно за тебе! Ребе, брат. За тебе мог. А, да. Гойсу ты спасибо, раз помогу. Сейчас он прям... Я сам его опустил просто. Кто-то атаковал, да? О, 130 ног. И кусик ног на утром. Чё? Не дай, дай чё, дай чё. А это чё? Год сто. Окей. Где? Se me arresta también. A ver, hágame. Мрат, ти сериозно ли аз ще бъдам 3 скъп, не оставяме да ме е такова и спиши от катаварно, не? Ти не трябва да са мене. То трябваш поне да умра, да съм на 100. Няма трябва да бюдна са заради... За гост е това, ръшкам. Ще умра за гостко. Умрях за гостто. Гостто! Гостто! Мога, окей. Кил, убий го в лапавка. Аз се жертвам за гостто. Не, тук ставката ги бе. Госте, мърхни се от високо. Не! А да, брат! Глемата си... Нищо. Един умрят, друг да иде на живот. 3-6, 3-6, няма шилт, няма шилт, 3-6, 3-6. Ама някой ще нагревай. Госте, вземи се. Ареска и Янгач. Той госто, нашия спасител, бе. Маре... Ама сай дам. Гостото! Ама някой... Ама някой... Къде бе, бе? Някой да спаси гостто. Аз ще го ставя, нека да умре. Гости, умри да може да хилна е по-шо. Да хилна е това, да стане и гостто на 100. Тапана, не! Тапанак! Нека и гостто стане на 100, така е по-хуб. Тука има, ама метки то, за мене, бе. И да наши спи чирли, като ние ще бъдем по-на 100. О, боже. Няма, мора, няма дъгия, папа, дъгия. Какво стана, бе? Спи чирли, а бата, верно ли? Чакай, ако е ти го... Мрази се, бас е буиста, брат, аз видявам всички на лето са на ничия кръв, бат и за... Не, бат, аз ще не ще ти бям, много ти е забавно. Бас е буиста, брат. Е, тук гостто, зами си пак... Аз ти игра с гостто. Смене? Вече гост взеха ти лута. Много съжирам. Опитах се да ти го протест, няма е след получи. Гост, ако дам ти скар, значи по-хубав скар. На ти той. Някъде може ли патрони да скари за помпа? Окей, ела. О, бата, аз питам, бата, не само бата скара. На ти гост. Значи, а за скар, мога ти дам толкова, а за... А за пам толкова толкова. Не мога ти дам толкова. А, имка, знаете. Доволен ли си? Кликни, ако си доволен. Добре.
Ама бете ли се, бе? С госта ги видя. Идват. Нок. Получайте го на покрива, Мариана Поттера. Гости не. Скри се, гости. Мало бихте ли го? Не. Гости, лана вътре, лана вътре в къща. Ох. Но ако съм и не. Аз ще умра. Що се случва, бе? Що съм на 3 кръв и ме спамат? Перфектно. Мале, оу, какви хетки бате. То съм обичам. Косто да бе. Окей. Пак така спасва. Искаш ли шилт? Не, аз съм настал този хом. А, хора, виждам махана с ръгъл тука. Да. Гости, ела, дай малко шилтка, аз дам бик. Дай малко те шилтка, ами дай, аз дам бика. Дай малко. Гости, ети бандажи. Ети бандажи, гости. Гости, къде е малко ти шилтки, ами я върни. На ти бих шил. Мога да чувам, а как кома няки се бият. Пусти го ставя към бота. А тя къде са ви? Мъртъв. Да, видях. Дай малко чутка на Ангел чуго. Мариане. Стой. Не ви имаше? Аз видях на гости. Не един гост, не бъде голяма. Е, там също има един. Къде? Мара не идвам. Ама три стри веднъж. Не, гостко! Браво, спаси гостцо! Хора, слагам омалявач пат за зоната. Аре, дай хлаби. Бързо, че има човек там. Бързо слагай го. Чакай, бе. Yes! Зоната не ме питва. А Госто? Не, Гостото! Да? Вие заставите Госто ще умре. Госто умря. Добя, бе. Госто умря. Госто. Някой има ли някакъв мастер, аз ако тука? Добре. Yes! Гостто как умре? Ну, гостто. Отстанам. Thanks. Не, гостто е... Мартин, ти няколко години си. Аз ли бе? А, добре. Мариане, колко мотрива имаш, аз съм със това? Мастерът, моля те. Имаш ли? Мариане! Ела така. Не бе, ще да го снайпна. Не бе, бате. Значи малко материал.
Jeste. Što mi negi razkaš? Što? I pa da se? I sedem, da. Umasto... Brzo kam Marijančito, samo da zna da raš... Što tu Marijan raš kašu, aš... Marijan što tu raš kašu, aš gotna sam. Tebi negi pavka. Misliš čak i tebe, kada ste mi je vekova? Tuka sam. A, ubihte li ga me? Da. Jel, a tuka za malo šutki pavčo? Ne mogu izbjerati se hamster bol. Pa, trebat mi pa... Аз заскарям малко. Трони за... за помпа. Много си бавен, Мартине. Мартин бе. Ангел. Бати какво бе? Ма бавен ли съм? Не! Ти бъде май си още по-бавен. Може да се убиеш. Карма, брат, карма. Сега ще умре на всичките. Колко би е зоната? Много, не е много, не е много. Ми сега ще ти кажа колко е. Трябва да умреш, брат, за да ти взема това. Ама две живот. Аз ще ти реши му взема това, имам бандажи. Хора. Оле. Ама давай. Ми, Мариана, и глупости, брат. Гля, тя бие по две, брат. Никакъв шанс, с кубле ще му взиш, ми бие по 10. Та, я по 5. Аве! Та, тъпа зона, брат ми. Имаш ли шутки, Ачо? Не. Ачо носи са. Тази е просто уникална. Аз тачи се отказвам, това е много бавен. Брат, ти не са го епи играе той, макнем го за плеси за половин година, брат. А, защо? Брат, си идиот си, брат. Спри да си подиграеш това на най-добрия приятел, как ти не го тромозиш? Е, какво станал? Е, какво му станал? Ма него си имел това? Това е Англия, какво станал? Нещо на майка ти ли си такова, че ти е забранила PlayStation или трябвало да учиш? Не, но ма дълга тема. Мога ми кажеш поне за какво е била? Защото моя малък брат веднъж сега получи на PlayStation, а майка ти взе. Нок. Ами чакам, ако майка ти какво? Мога разби в земята. Доволен? Майка му какво? Музео преси му го разбила. Да, айде. Земята бе, брат. Взеби го тръсна. Защо майка му ти е разбила PlayStation-а? Защото брат ми, а той игра, че ли, а малко повече на PlayStation-а и също, ама майка му се изневи, фана го и... Ангели имаш малко патрони да скара, защото съм 23 понителя. Това ме е всичко. И майка ти е много голяма такава нервачка, бе. Не, не. Просто го скарвам на него. Аз, ако така беше да правя майка ми, аз сега да я набия. Шутките ми трябва да чу. Аз сега да я набия, да изема картата, отивам в банката, взимам си PlayStation Pro и така. Ох, как да правя шутка? Ма не, не бих да набия. Ох, там изкара кълът, тоя шок. Пустава, бе, бате, аз ти глича, най-гене помощ!
Ангеле, гиш тук сте! Ох. Верно ли? Да. Кръп, братем, кръп! Се ебати, че... Масаме, че, братле. Аз тям да се рар. Сприта с там иде! Омагашката ни? Рускът ни! Е, верна ли? Мене ме спамат! Е, не бе, брат! Стой! А како ми... Не бес! Нищо. Браво, добре сме. Де, 8-10 кила, бат. Ти се бас трайхардър. И аз бе 4. Аз го бях локнал на видеото това. Щяха да я бия на Мариантко се, но падна. Защото карма, нали знаеш? Да. Верно ли? Защото аз съм... Защото... Ама са така... Само три игри. Не, четири, защото ма играем дълго. Аз съм играл... Да, бе. Ама мене, когато ме нямаше? Що? Запушен. Мамо, сега гледам ги... Мамо, на мене... Аз си оставам на случая, ама видя ли там? Окей. Окей. Аре бе, Павка, стари веди, че ми си... Ти няма разлика, Марян го няма. Аре, ставай. Марян го няма и че нарък, ама Марян го няма. Еми... Еми дай просто малон фил. Ще си ли чакам? Ако нямаш да даме хой играе соло, едно соло. Какво? Хой да играе едно соло, ако нямаш да даме. Ще играеш солка ли? Не бе, ще го изчакам Марян, ако нямаш да даме хой да играе едно соло. Ти, ама стримаш ли още? Да. А що не правиш стримовете в Twitch? В Twitch бе по-хубаво. Така ли? Да, в Twitch ще гледат някакви рандоми и там твоите приятели не могат да гледат. Колкото в YouTube те се събват и вземи нотификейшн като послеш. Да, ама в това в Twitch си спорти вилари. Мариана стая реди. А той чува ли или не играе изобщо? Сере? А верно бе. Защото ма карвата го удари. Защото карвата го удари. Пате, пате. А тате хареса ли дрехта?
първата игра на Тифла е с 11 кила. Мат, ама аз съм само катели. Ама какво да бе? Кой е Мати ТВ Рук? YouTube. Мале го. Може да играеш с скин, бе, бе? На кефи. Сериозно ли? Да. Козо? Си. Ара бе, Мариане! Аби на запад не чека! Ма няма го чакам! Нека си на запад! Да, мом си. Ангелчо. Да. Лапен. Ура. А за той израли се, брат. Не, брат, бърг се в газа да отпущи тупата. Мале, запека му. Какво значи контролирайте Макс Пит, я? Ангеле, бъди като... Ангеле, бъди като... Като Бранко. Не си... Бъди като Бранко, не си духи носа, а си го яш. Това мален май може чупен кенефа. Ходи да седа при съседите. Това ще при съседите. Омаже. Мало намален може чупен кенефа, ходи да седа при съседите.
няма кухнища за тях. Павка. Този Гогоша на това, Гошо, как ти беше имаш, ще ми гифне нещо, като има V-Bucks. Това... ама това е сигурно... Това е сигурно... Това е сигурно... Ке... Това е да скучим. Не, това... На... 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 Мариан, бъдещо. Ако бе казал. Аз още не съм си изиграл играта, те ми каза още една. Още чакате тоя. Да. А то по серко. Кажи на майката и мама, искам се изнася да не ме пречиш да си игра Fortnite. Кажи така на майката. Брат. О. Айде бе. Олег, стой. Айде да? Кво? Ти би ли се оженил за Додо, ако ти дадат 5 милиона евро? Ако какво? Ако ти дадат 5 милиона евро, ще ожениш ли за Додо? Не. Аз ще се. За Додо ще си бъдем нашата гей пайка. Мате, къде е това човек? Сега ще му звънна. Дай са. Мариан Йосифов. Гледай го сабата. Той се изключи от телефона. Живот сега не мога звънна. Брат, моля те. Брат, ще бързо. Ще отчитиш. Ходи изиграй на сол. Аз ли? Кто цигни, да. Ще ми се разсърди, ако го пикна. Не, чакам. Не, защо ще ми се разсърди. Гледо спада ми той, бати, сигурно бати някакия запак има. Не, бате, на мен ми се сега със също. То сега яко, бате. Брат, гледай го, ай стая гледай бе, Мариане. Окей, Мариан, сигурно сега се напълни се мъчи. Ще му изкочат очите. Ще му изкочат очите. Ало, аз нали ви казах, че ти идва сферове. Е, ти е бахи лъде, аз казах, че ти идва сферове. Купри ме сферове. Запек ли имаш? Какво? Не, малко ти идва сферове. Това момчето си играл сезон 1. Тука ли си бе? Слънчо! Бе, кой играл сезон 1? Кой играл сезон 1 е? Гошо! А, ма той е много голям пич. Аре бе, моля ви! А, редили сме. А, също, това ми е последната игра за това. И моя Black Knight, брат, ти си го скабнал, леба си гъдно. Кой? Кой е скабнал? Гоги. Гошко. Как си го скабнал? Ето не иска да си вкара през играта сега. Как си го скабнал? Но каза, че ще ми гифне нещо, ако си вкара през играта. А, мен ще ми гифне ли си? Не, защото си нахавен. Чудо! Как на мен няма гифната, аз съм най-добре, как няма да гифната. Ало, как няма гифната най-добре, бе? О, бате, как ми се...
Глака и на мене до сега. Агере, имам доказана стратегия. Бъркаш ти гъза, минава ти лолето, ама след 2 минути се разсирваш автоматично. Доказано е. Добре. Поправиш пак, я кажи. Поправиш пак. Колкото по-навътре си вкараш пръст, толкова по-раз, че излезе после. Защото се като катапулт. Нагъва се и после пум! Ще направиш дупка в туалетата. Къде ги знаеш тия неща? Майка ти ми ги каза вчера. Бате, ама ние сме в лайф, а тук си говориме за реки. Тъпоти и жестот. Извърте някак. Това е една пригубрена пахчо. Майем съкс. Гого е най-добрия, бат. Но... Гого е най-добрия. Си най-слабия. И тука има... Гого тук само спаси. Но тога нека си бъдка тук има... Ама човек, бе, хора! Ми прави се. А? Дали си проблем? Оре, не, лай, дай ме на шипка. Имам си, имам си. Окей. Абе, моля ви, бе! Идваме, Гоги! Не мога, аз се хилвам. Ма стрелят ме! От, не ми, не мога. Взех му 22 на туре, те стреля. Откъде другата стрелят? Под теб има човек, Ачо! Знам, че има. Внимавай. Гоги, помоги на Ачо, аз ще си бия с другия. Аз тя му припав, че му подава. Не, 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 помогни на тя. Нок-нок. Пак, обаче, ако ти бият, нереално не стрелиш. Но ти не си ми приятел. Ти само обиждаш. Не си ми приятел. А Павка, а стрелят ли? Не. Нок. Виж го как гръзен, бате, виж го! Ъгли писта в шът! Ачо, ачо, ачо! Дебел! Да. Ето. Дай го на мен. Павка, ще дам абандажа, ела тук. А за какво са ми? Мариана, ма тъщи ми. Мариан? Ах, кто с Мариан? Мариан, Мариан. Аз съм най-добрия, бате. Има хора там, Гого показва, че има хора. Не, бе, това му е... Карта ти си го бил. Трезър честен. Да. Ама има хора при него, той е чинял за такива маркери за ени. Бре, няма ще залежа, вече си игра с Гого. Той поле не ме обижда. Павка? Той няма микрофона, ма добре. Кой и... Кой има па... Опа, Нямам патрони. За... SMG? Кой има? Аз съм взимам 30, нямам. А, такова, Ангеле, ти що, като говориш, имам преди, като трябва да кажеш амуниция за или какво си такова, е така по-бавно го казваш. Не ли че знаеш по-не умник такъв? А? Бате, аз си при такива работа, кой си тъп? Ама... Той... А то път ма само ме пита, смисъл. Не ме обиди, ма пита само. Да, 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 те питам. Ама ми кажеш. Ми зекам просто. Сега да питаш мене, Павка, ти що си диабетик? Това е се пита, попри. Мария, сега на тебе те питам, Мария, ти що си свиня? Ти ще знаеш ли? Или си го виждал? Резбор. Той ти си повече от това, баща ти. Рифт. Той так си почи, беше. Е, бе, просто е бе.
Да, сме приятел, е, пъпеш такъв. Ама ще се рискам, нали? Не, бат, аз съм с ховерборда. Не, как това прави. Да, бе, цигани! Давай! Faster fun, boys! Аз че до никъде няма още нещо, що... Хора! А, да. Саут! Веднъж е 31. Нок! И аз мога да хвани. Кил? Да... Но, оу, този дабл, бате! Ангеле, ти голяма ще откостам. Ба, аз ме взял повече. Тай, че кушаме за помпа. Аз нямам дали помпа. О, тенкс. А може... Дай кой за помпа. Дай кой за помпа. Нямам бе! Дай кой за помпа, го. Аз имам само 8. Кой ще ми даде за... за AR? Ще съм 9. А това? Такова. Ангеле, не че нещо обаче, откакто те питах там въпрос, защото векваш още повече започава векваш. Мате, ти си много тъп, бе. Ела тук за купил векваш. Майна, майка, още не те възпитава, ти си псуваш на майка. Споко, бе, не, въобще не спреш, ти псуваш майка, ти те обижда всеки. Такова питаш, въобще не те спитали, брат. Какво съм го обидил в момента, Ангел? Не, бе, говорим за принцип, таки работи не се питат, таки работи не се питат. Първи принцип. Не мога да не говориш пред малко да са някакви псувни, брат. Не се праща интересно. Ма къде е малкото дете, я ви кажи. Голфи! Стрима ви! Стрима! Бога не е малко дете. Да, бога, ако не си малко дете, кръкни. Бога, ако не си малко дете, кръкни. Добре, аз ти бия помощ. Малко дете си, така ли, Гого? Аз така, Гого, защити папката. А, не си малко. А ако си малко дете, кръкни. Помощ на малко съм, моля ви. А ако не си малко дете, не кръкни. Помощ, бе, Мариане! А, добре, ето. Аз ти казвам, че не е малко дете. Да, аз ги настреляха, ма... Мали, мая си чула, бата, прави се на интереса, си ти там. Бати, избати, мая, не почвам там, мрази, че. Много се тете на поради хит. Дига също на малко, ара убивайте го. Е, как е на малко, като му да бих той беше? Нищилно се явно. Няма да имам нищо, брат, аз нямах и без вас, но не си нищо. За тебе би трябвало да има камион, моля ти куди за да лута с ховерборда. Се върни да лута. Няма, няма, ей тука чак има камион, ей тука дето съм отбелезал има камион чак. Не ти ми ховерборда, но с ховерборд стане по-бързо. Трябва после се върна много бързо. За лутна. А Павка ще дам Гостове, гост ти хила, добре, гостове ще ти хила, такова, Павче. Куча гостове, само той ми помага. Да. Точно така. Тук има амаметкит. Смисъл. Аз не знам. Дай ми ховерборда! Ангел, устрои ми ховерборда, моля те, върна ми добре. Ети го, ети го бъдеше. Аз пробвам. Къде е това медкита?
Да, тук. Ето го. А вие колко дни си познавате с Ангел Пакто? Около... 6. А. И винаги ли сте били най-добри приятели или не? Да. Винаги сме се бали. Робате. Да, бе. Три пъти, знаеш. Три пъти за щастие. Да. Ангеле, а ти слаб или дебел си? Слаб е. Не, тебе, мрак ти си индивид, няма друг като тебе. Абе, аз ти е един тук футка. Хора виждам. Аз нямам нищо, брат, аз взех, че си имам оръжие, ама нямам патрони за нищо, ставим помпа. Ма да, ма тя ме ръшкат, бе, брат. Вече, нок! Нок! Не! Гоги! Гоги, искаш ли бандажи, как някой искаш? А тук ама че откива. Дай ли на Гоги, аз чем да отворя дропката. Аз взема. Да, да. Слушай, ама стрелят ли? Ако ни снайпва. Я срам, кой има сенера. При мене са. Окей. Okay. Аз към мене, за да мога спора. Ма ти е много яко в дрона спамът в мен. Моля. Да. Ау! What a снайп! Е, баси бруталния снайп. Един съм ти го мокнал, баса. Тука съм, не умирай. Имам наш път, идвам към баса 3 секунди. Идвам към баса. Баси красивия снайпчик, хора. Айде, айде, ключ. Отидете на силата. Няма време. Има време. Има. Има, бе. Чакай, ти отът. Чакай, ти отът трябва. Ама гости, ще дам метки, че имам два. Аз имам 7 кила. Уху! Ще бил с рекорда скоро. Колко му е рекорда? Два. Около 16. Какви се смаеш, бължет? Ти пред мен какво направиш? Чу, човек! Човек! Това намерен не му е толкова! Това намерен не му е толкова! Не, когато беше сезон 1, ама сезон 2 или сезон 3. Сезон 3, сезон 0. Сезон 2, сезон 0, сезон 1, минус 1 сезон. Аз ги знам тия сезони. Ама... Иди стреляйте! Късно бе вече. Сезон 0 ми беше любим. У мен сезон 2, като долу да играеш. Мрля, ако ме ставят, ще махам от приятели. Мрля, ако ме ставят, ще махам от приятели. Добре, перфектно начин. Има ледо да има решина, Мариана. Ети, го... Ангеле, ангеле, бързо, две шутки. Две шутки. Ангеле, две шутки, ангеле, две шутки. Две шутки. Давай ги. Дайте оръжие. Тук има X-Boy, P90-ки. Отре. Дайте кушуми. За P90-ки. За. И за помпа искам, за P90-ки. А, дръж. Ето. Ето за P90-ки, ето за P90-ки. Ама тук бяха тя е за помпата. Ама ги взеха. Гога, ако ми пишеш, мога да видя. Глухо капо. Ела, ама рядко да лутам, ако видя. Хора, омъръжкам ги. Не ги ръжкам, не нужда ме, Мариана, отварям честа, ла. Дай малко материал, папче, малко материал. Уест. Папче, може ли малко материал? Това ми всички целият.
Ама искам малко да работи, само че ти е макс. Нямам да... Как бъдеш бил без 32 дърво? Ако да има ти матерал, аз имах малко чичко. Аз не съм ти го взимал дори на дърво. Тога си умрява. О, брат. Може ме щупа, да. Ти не слизах, да се там. Нок-нок-нок. Браво. Авате! Аааа! Аааа, тука... Момента го! Давай! Хора, жал ми стана за това, без майтап. Жал ми стана. Дайте шилд. Дайте шилд. Голги, имаш ли шилд? Дай по мината. Дай ме една, дай ме една, Марина. Сама една. А, за другото дай начо. Другото дай начо. Дайте ми шилската, бе. Дай начо. Ти не си тука. Ма той, нека да дойде. Колко ма трябва има тази за 200 дърво? Ама съм с... Ето, я ли там? Той се се. Някой да го резка. Аз? Резкай го. Нок! Ноктата, ноктата, резкай го! Не, айде! 7 кила! 7 кила! Ама аз съм със 7! Аз ги убих последните! Браве! Че? Аз ги убих последните 3 мали, поне последните 2 мали! Седахме от ромаса човека първо. И ние сме били общо, ама 23 човек от доста. Значи, какво? Спавката с един Мариан и един... Кажи му, че Мариан е на отбор. Да? Да? Не, апостол е, аз мога, да, цъкам, аз и бълзвам. Да. Той каза, Гошто каза, че трябва да го изчакаме, по-хори да го изчакаме, че ходи някакъв блог и каза, че няма се бави колкото запека на Мариан. Не, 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 аз нямам време така, бе, бе. Играй солото, аз го помолих към мене, субскрайбър. Айде не, айде не. Айде хора, аз ще хода ям. Може дойш ли? Да. И аз ще бъда пъка, докато Гого дойде. Айде. Не, моля ви! Айде. Гого. Не седам.
Fakto. A čo? Пошёл! Papcho! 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 Papcho. Alô? Do que me acalma? Não é que eu conheço mais. Знам, скамна ли го бе? Ага. И той какво твика?
Той ми влезна сам в акаунт и сега ще дойде в парта ти ще ревезе акаунт. Искам да го чуя, погледи го парата, моля те, моля те, моля те, моля те, познаваш ли Госто? Знам, че е някакъв кринджа фен. Да, това е големия сабскрайбър и днес му изкерех 4 победи. И днес си направи първите 4. Днес си направи първите 4 победи. Ама не само изкериш и 4 победи. Ти по-добър ли си от един божичка, Боби ли е? Не му знам точно. Кой е Боби? Един ТТВ Боби нещо си там. Зависи кой е Боби. Не знам точно как му името. Чакай за малко. Да. Чакай ще малко. Да. Какво каза я попи? Имаш ли Дискорд? Не. Аз даже имам PlayStation, обаче брат ми играе в Fortnite. Чакай малко, а такова. За какво ме извънно? За какво ме извънно? Павчо? Ай, беги. И как го скамна? Колефон парче. Да. И я го погони пак. Па си идиота си. Е, казах ми греша паролата. Аз си сменал паролата. А чо? Да. Гошето ти е най-кринжа, да кажеш. Аз му дадох мъртвам. Нега да се готвим. Има бая купени кейки. За какво му даде? Боже. Еми, жал ми е за мъртвам. Нове кейки ни могат в шопа, брат, много як. А, ето го, стой малко. Ало? Скамнаха ли те, бе? А, да, съм наркотист. Той ще не говори. Не Ферос, дори си за пророята на карта. Абе, скаднаха ли тебе? А ти ревали преди малко? И как разбра? Ама разревали се? Има 4 победи. И аз му ги скерих. Ама той има само 120 мача, той почти не играе. Тук, че ти поки.
Dara? Чак пак много. Ми ние веднъж играхме нов, едно бяхме равни. Тя много, много бързо билдва. Давай игра в чести, лъжете. Той ми каза по-ролети, така че аз мога да скамна. Абе, умник такъв! Мютал съм го, да се го избазикаме. Тъпли си. Ще бъде забавно, моля те. Уж му казвам, че не си. Какво се правиш, бе, нали ми каза по-ролета? Така че, брат, мога да ти взема акаунт, когато си искам. Чули? Не знам ли много ясно. И ще тискам на акаунта сега много бързо. Влизаме в... Защото гощи шер на канал ми на всички. И се съмна. И ми гледа всеки стрим. Ама аз искам да ме гледат хора, аз искам да се бъде, искам да ме гледат хора. Кое бе? Ох. А, печалиш ми се души за канала.
Так че Мариан ме излага, стой малко. Слушай, бе, слушай, напротив игра с Веско. Ми излага, че ходи, а сега го чакам в лобито. И сега ще ми какво ще ми каза. Не, гост е по-важен. Гост е. Защото гост ще ми гизне нещо. Ма няма си молота. Да, много ме кефа ме зрил, ще бъде. Айде, исти. Не, какво е това праз да ми го гифнеш? Кажи да бе. Вземи молта. Нещо в Epic Games. Ако ми гифнеш нещо. Да. Да. Не съм ел. Искал ми мотошоп, момиче. Тут. О, дърби! Ма той не може го гибне, защото с него не сме приятели в Epic Games. Ми то толкова струва и молта, ми то дай молта 10 кинта буквално. Да. Може би гибнеш и молта, моля те. Да. Окей. Също напиша How to get Boogie Down. Hey,
note of your screen, personal info, payments, etc. The one we're interested in is pass. I actually disabled conscious log plus. Напиши в YouTube how to get boogie down, то ще каже как. Да. На кога? Окей. Мале, би се намносим от чему. Чему даде аккаунта. Subscribe to PewDiePie. Аре се къде ще играме. Какво се радва? Какво? Сигурно ли си? Какво ще има стата? Ma ti bici? Dove? Ma si sta lasciando qua? Знаете ли, знаете ли от колко време се пуска да не ги е трейдер? Но що искам? Защото на този лутмозът има 1000 съба. Само моля да му гифтват неща, никой не му гифтва. Кой е левно?
И понеже това са, никой няма да му гипчава, има 1000 вече съботне и канала на 3 години. А на канала ми на 3 дни вече ми съпне, ще ми гипчат нещо. Не, никога не са ми гипчали нищо, освен глайдер. Много ясно. Дори да ме гипнеш. Дори да ми гипнеш, че с 200 бъкса пак ще кипна. Няма нищо по 200 бъкса. Аре, лазо долу. Прави го направи. Не, Рено. Нормално дом. Не играме с това. Сейвам. А, какво стана? Да взема V-Bucks ли? Дай Paradise! Да, много ясно. Що ми има гифт системата? А ти последно ня скамна ли го така и не разбрах? Вземи пъмп, имаше пъмп там. Това до мене на сейф му убил. Но тък двама. Тук има синтактика. Не бе спокойно се смърти, ме страда на добър брат на други ръсна. Оставам си на SMG. Идва! Иска да го спаси. Тук има помп. При мене. Помощ. На малко. Браво е! Велик си. Идва точно, бяги! Дефолта. А така. 76 каска.
Съм си ще сказка, бата. Бях на су. Как си, как си върчат файлите сега на сенситивито? Къде беше? Edit mode sensitive или какво беше? Да пробвам. Я ела малко дух да игра малко такова. Креатив да го видя. Добро. Но тъп, брат. Трябва да изиграеш ти катката, ще кажеш уж рандомно, беше му гледаш на мене. Не си издавай. Ще изиграеш ти катката. Аз ще напиша гиф карта, ще взема файл. И като катката ги взема, пишеш ти кода. И като пишеш взето, аз ще напиша в чата, аз го взех. Готово. Ти катката ще го изиграеш. И аз като направим с това, аз мога сервер. Там е сгърно. Аз ще просто с много сенситивите. Не бе, това за елита. Знаеш какво, скар, хеви снайпер и помпа. Какво ли, не? Кое? Ще го гледам всеки ден, брат. Ма според мен няма да стане поне за дебу видео, но. А не, ба. Смисъл, ще играме перекатката. Както казах, перекатката. Аз колко излег във въздуха? С теб преследва въздуха цяло, няма как да ти взема. Първи тек 20 и нещо, после някакъв демидж и накрая 110. Мене път завършихме равни, не сме играли само еднъж. Май. Аз напусна хайп. Защото няма много силни. Мисля, Вейдера тия Скарфейс и той имаш силни наистина. Ами не зависи. Ще видя. Аз нарочно не гледам. Защото не каза, че можеш да ми гифне. Ако си взима без въкс.
Аз реакто там чугах, брат, си не те гледам, брат. Аз реакто те гледах. На 99, аз реакто те гледах. И трябва да ти танцувам, капана ти задемаш и видях, че не умря, брат, и тъгвам на гъзка. Кой е? Да, о, как горите? Не. Но ти не е пъс кратия, ли чувстваш път? Ме, питате ли съм от компютър? Винаги. Бей! Капана ти веги, че иначе умираше. Капана ми. Как ще те убия, Алис Ноускоп, искаш ли? Мамка, няма да стане. Имам 69 в коментара. Не, не, бати гес. Ела, сега те грам за наказание. Не стига. Не бе, имах първи стига говори това. Това си ме така, че напишеш. Стрем от теба ти сплаша. Бъде много че не стигате. Не, ма реден много те професионал стрим, особено като ме гледа малко лука. Мама. Не! О, батър, точно си. Аз ме ме стай забюзвам, брат, че мога да ме снайпвам. И гледам си много предпазник и нарочно захупвам.
telefon. Ej, tak się uzemysz. Tak się uzemysz. A, streniam lewy tyle. Jak by ci dali lewą partę? Kuga. Do? Dobra. Та ж бутир чё-то то. Слышь, когда бутир чё-то, ну. Не. Но спях. Чакала. Да. Скажи. Кафа?
Не, то ти не да ми ги си имота. Да види как знае Бог да он. Виж ли го? Не бе, сега ще вземе имота. А да не. Само да видя какво трябва да напиша. Да. Да. Май не ми дава земя нека. Що? Да. Не знам. Не ми дава да отворя Epic Games и то. Виж някой друг. Да, да ви дам спасвата ми. Не, има някакви, има други клипчета, виж други клипчета. Чакай, бас, тук се видим. Ви търпнали сте гема. Да, ма мога да гледаш пак. Добре. О, ти съднали ли сме се за кабала? Да, съднали сме се за кабала. Може да. Може да го шерваш с приятели, моля те. Не ще кажа. Где что? Не забудем, это надо по аккаунту. Стой, где-то. А, за куиском можно направить, что аккаунт идет. Има то гошто да спре да спре. Там моя талисман. Минус 157. Ама аз на кого ти? Да, виждам. Как ти не скажеш в кого? Не, то ми... аз му взех много. Оооо, то как му би? И сколко си? 14. А на мен ме бутнай... А, да. Чакай бе, пич, аз ти гава. Стой бе, пич, стой. Чилт. Това е моят талисман, но...
Spokojno. Ne, zaključik ste. A kdy mu podala mě rozdrapovat sám do... A, vidět. Tak go bazikam, brata, si umělo skor. Uvidě goštu. Našku gošence. А вот повиви гожницу, ты мало пустила его убить. Нас гнал с кофом. Ау! Наш кофом скочих и резко на первой стрелы. Е така, брат, виж. Виж, е така, виж, виж. Бърни се. Е така, скачи само. Ооо, защо го цели. О, видях, видях. Къде? Пошли тебе. Ааа, гошь, что убивал. Мам, не твой пас, мама, спам. Пасом следом, чё? Гоша, я мама, спамишь. Оп, сам гу твори, Гоша, чё умрешь. Гоша, я рад твори, куза, видимо, вообще не приятно. Рыбу. Гоша. Помни, че си много трапа предава. Гош, що? Бе, кажи на това, на това приятеля, на това другия, кажи му, че ще дойде след малко. На това не ще ми гиства нещо, на това друг. На това друг? Ама той е това нещо. Абрат, че глупо ви трапа, бе. Аз не го мога скопа. Глеса. Глеса много скопа, бат. Ооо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 Опитихте го много скоп, на ръта го завърти. Направо го разпочи? Да. Е, тя тук се е кайла да го напра. Боже! Боже, нека. Аз къде го базикам? Трябва глян, той ме спами, брат. Аз ти говорих, за да умрем и двамата. Добре, Тодоре, пиши ми като гифтиш, аз трябва да слава това се зарежда. Чу ли? Кажи ми като го гифтиш. Напиши ми, напиши ми там, това е бро. Това ме следи, айде. Нямам батерия. Къде в гошенце да ми дойде този гошенце? Гошенце, идем! Оп, ама как? Гошенцето някъде тук. Аз го дека идам. Чуйте си. О, да бе, той гад. Той знае само. Еми. Ако разбера как се взима, ти го имам бедно. Защото аз направих всички дека он е бит. И нищо не е така както... Гошенце ще ме убие! Аква гошенце гадно е! Аква гошенце гадно е! Само да ми дойде... Как ще го пупя? Ето го бе! Ето го гошто бе! Какво париш бе моите муки? Знаеш кой е гошенце да ви си? Не знам кой е толкова да. Майка! О, Ники? Ники? Ао! Узи! Арели, Ники! Але гошенце ми се чеки. Мале би се да как си напрепоти. Гошенко. Але брат, ме. Гошенце. Я халат ти за моето муче. А то има ли микрофон ти не? Гошенце. Пачо. Гоши, купра ме. Гошка.
Как можеш така се изложиш, братле? Моя крик не са една, колко акаунти си си ми дарали. На един, колко? Два. Да го купа ли то? Един ти. Не, Крис, а не си, ако не мога гитна за батъл пас, да си остане. Ти се... Това да е за батъл пас. А, този бе, този гост бе. Опитал се да стреля моят приятел. Ай, харде. Аре, Крис. Гоже, тук се садна. Ще имам матч, как да правиш късто матч? Да, аз мога да ги записам. Искаш ли така да си фармим лунчета? То не ги зачита бе тук. Не знаех. Съжалявам. О, господи. Гоше, то ме капнаш от много кресни. Абе, аз ще направя стрим и ще кажа, който ми гитне нещо, му купувам такова. А, му давам акаунт. На кой акаунт? Ма, сега. Ще видим. А, не моя. На Галина акаунт ще го дам. Аз имам акаунт. Ей, Галин, като разбере какво, той нищо не мога да ми направи. Боже, той Галин ми е до тук. И коста хора. Да? Какво стана? Ало, какво стана? Що не ти дава?
От компютър, бе. Някаква група ли, какво беше? А, това го знам, да, има и друго значение. Това го знам, гледай, го знам. Кой гледа българските ютубери? Само мен гледат. How to get Boogie Down on PS4. Ти също какво трябва да направиш? If you don't know how to do that, just hit options on Fortnite and hit close application.